Внимание! Сигналът на Алфа ТВ е спрян. По нареждане на Борисов и Доган. Мафиотската фирма Viva.com спря сигнала на 1 328 790 българи от София и областта. Ако искате да изразите недоволството си от наложената цензура, потърсете отговор от следните лица. Атанас Добрев, изпълнителен директор на Viva.com. Спас Русев, член на надзорния съвет на Viva.com. Драган Шолак, член на надзорния съвет и изпълнителен директор на United Group, майката, собственик на Viva.com и Нова телевизия. Димитрис Люпис, член на управителния съвет на Viva.com. Асен Великов, член на управителния съвет на Viva.com.